По време на предизборна кампания сме затрупани от множество фалшиви новини и дезинформация. Рискът е и да се окажем затрупани от съдържание, което е генерирано от изкуствен интелект. Как да се справим с разпространението на дезинформация и как да оценяваме вярната от невярната информация, ще говорим сега с Християн Даскалов, който е експерт по киберсигурност, а към нас в разговор очакваме да се присъедини и пиар експертът Максим Бехар. Здравейте, господин Даскалов. Здравейте, благодаря за поканата. Да започнем от там. В битката за гласовете на избирателите политиците са все по-изобретателни, а социалните мрежи са полето, в което най-често те оперират. Как обаче в социалните мрежи ние да се ориентираме коя информация е вярна и коя е грешна? Всеки е свободен да напише каквото иска, да публикува каквото иска. Как ние, избирателите, да разберем кое е вярно и кое е грешно? Базова медийна грамотност. Това нещо, как да кажа, не се ражда човек научен, затова си има обучения, има курсове, има безплатни такива. Веднага мога да препоръчам, има една партньорска мрежа, тъй като аз самия съм от цифрови иновационен хъб Тракия. Това е европейски проект, подкрепен от програма Дигитална Европа и ние правим безвъзмездно така просветителска дейност на гражданите и на бизнеса, за да се предпазва от кибератаки, включително дезинформация, но партньорска на нас организация е създала обсерватория за борба с дезинформацията, нарича се БРОД, това е българо-румънска обсерватория и реално тя има безплатни курсове, безплатни ресурси за това как да разпознаваме фалшивите от реални новини. Така че всеки гражданин, ето сега след предаването, може да влезе на сайта и да мине един курс в обедната си почивка. Никой не се е ражда научен. Това е краткият отговор. Има ли обаче полезни съвети? Защото аз ако съм политик и ако някой създаде профил фалшив с моето име и самоличност и започне да публикува информация, как потребителя да се ориентира, че това не е истинския политик, а някой, който се представя за него? Това е лесно. Този профил ще бъде свален в общия случай бързо, защото това е така наречена черна психологическа операция. Има три вида, това е термин от военното дело, три вида психологически или псай-опс, психологически операции. Те се прилагат както от вражески структури, така и от партньорски. Всяка една голяма военна сила има звена, киберотдели за подобен тип операции. Това е черно, защото е изцяло фалшификат. Той може лесно да бъде, как да кажа, опроверган. По-опасни са сивите. Бялата психологическа операция, тя е просто разпространена на нашата версия, наистина. Не непременно на нещо, което ние манипулираме, но най-опасни са сивите психологически операции, където има елемент на истина и елемент на фалшификация. Дали, преди да започнем ефир, говорихме за, примерно, пускаш едни записи. Ако те са генерирани от изкуствен интелект и са изцяло лъжа, когато бъдат опровергани с технически средства, тогава та операция ще се срине. Но ако имат елемент на истина, т.е. това са, примерно, някакви реални откъси от разговори, които са накъсани, нарязани, извадени от контекст, тогава въздействието ще е най-силно, защото човек ще си каже, абе, тук има нещо, нали? Щом има дим, има и огън. Така че сивите психологически операции са най-опасни, не фалшивите профили, защото те лесно могат да бъдат опровергани. И в този смисъл тук се трябва да се разчита и на ролята на държавните служби. Аз преди ефира си видях във вашата библиотечка Конституцията на Република България, която е във вашето студио, и ви цитирам член 39, който казва: всеки има право да изразява мнение и да го разпространява, включително и през социалните мрежи, чрез слово, писмо или устно, чрез звук и така нататък, но, забележете, това е алинея втора. Това право не може да се използва за накърняване на правата и доброто име на другите и за извършване на престъпления, като разпалване на вражда, призоваване към насилие и заплахи срещу националната сигурност и обществения ред. Иначе казано, когато едни служби се занимават с това кой разпространява така наречената мрежа от сайтове, уеб страници, които са гъби. Тоест гъби никнат сякаш следъщ множество. Когато ти установиш, че това е организирана кампания, това е хибридна атака, някоя вражеска сила създава сайтове двойници с средствата на изкуствен интелект, страшно бързо, говорим за десетки, за стотици сайтове, които препубликуват фалшиви новини, те се генерират и самоиздържат, тъй като те визуализират реклами от различни рекламни мрежи. Когато човек кликне на тази реклама, това носи стотинки на този сайт, стотинка по стотинка, те генерират достатъчно средства за самоиздържане. Тоест, когато държавата чрез своите служби, чрез Държавната агенция на национална сигурност проникне, разузнае и установи, че това е организирана мрежа, тоест тук вече активираме частта с заплаха срещу националната сигурност и вече не говорим за свободно слово, а говорим на практика за вражеска атака спрямо правата на хората да получават независима и достоверна информация, които са гарантирани
по Конституцията на Република България. Така че без образование, което е нашия ангажимент, и без намесата на службите, което е ангажимент на държавата, няма как ние да противодействаме на такива кибероперации. Господин Дескалов, сега обаче в контекста на избори 2-1, на предизборната кампания, сега ли е моментът на, така да кажем, перфектната буря, в която сме заляти от дезинформация, фалшиви новини, кибератаки? И кои са тези кибератаки, които сега ни заливат? Да, сега е перфектната буря, затова аз казах наскоро, не вярвайте на нищо, което чуете или видите в интернет пространството. Разбира се, някои хора, как да кажа, подигравателно подходиха, сякаш, нали, за да се предпазим от вируси, трябва да не използваме компютър. Не, това, което аз опитвам да кажа, е в следващите дни наистина да бъдем максимално критично настроени към всичко, което чуваме, дори към това, което аз говоря като някакъв експерт, който тук сте ме поканили, тъй като е възможно да се опитам да се смут, да речем. Най-лесният начин да разпознаем един опит за психологическо влияние спрямо нас е, когато има някакъв емоционален елемент. Някой ни говори нещо, което да ни просълзи, да ни прочувства, да ни кара, как да изпитаме, силни чувства на гняв, на ярост. Така че подобен тип призиви, възгласи от типа утре, други ден влизаме в война, света ще се срине, ще има ядрена Армагедон. Това означава, че най-вероятно хората от среща се опитват да провокират подобен тип чувства, които да въздействат, разбира се, нашата нагласа като избиратели и в последствие да направим нещо, което психологически ни е повлияно отвън. Точно така казваме. Добро утро. Здравейте на господин Максим Бехар. Здравейте. Радвам се, че вече сте при нас в студиото. Добро утро, съжалявам, че закъснях. Важното е, че сте тук вече при нас и веднага ви хващаме в разговора за дезинформацията. Няма да правя коментари за новия менеджмент на Столичната община. Ще им дам още няколко месеца. Давате им карт-бланш. Да. Господин Бехар, достатъчно критични ли сме към това, което четем, това, което виждаме и в социалните мрежи по време, особено на предизборна кампания? Проверяваме ли информацията, която получаваме, или по-скоро се доверяваме? Смятам, че сме доста невнимателни, обаче това е един процес, който върви от години. Насам, появата на социалните медии преди 15-ти на години и засилването на тяхното влияние, изведнъж им даде идентификация, каквато на времето имаше в онези години, разбира се, казваше във вестника пише. Което означава, че във вестника като пише, това е последна инстанция вече. Нали, кой каквото иска да говори, във вестника пише. След това беше по телевизията, го казаха. И сега, нали, хората казват, видяхме го. Написано. Разбира се, че самия факт, че имаме 4 милиарда собственика на медии в целия свят, самия факт, че тези медии са интерактивни и може да има двупосочна и дори повече комуникация, ги поставя под, първо, под голямо съмнение за тяхната достоверност и второ, в една, бих казал, необичайна за медии ситуация, която никога не се е случвало по света. Знаете моите теории за революцията и това наистина е революция, че когато всеки може да споделя, той и всеки може да заблуждава, той всеки може да фалшифицира, потенциално. Затова ми се струва, че трябва да има най-малкото едно на ум винаги, трябва да има проверка, поне от 2-3 страни. И сега с изкуствения интелект вече влизаме в една територия, в която всичко трябва да се проверява. Самите вие ползвате изкуствения интелект, ние всеки ден в нашата компания. И виждаме, че от 10 неща, които са ни предоставя като информация, поне 7-8 трябва да бъдат дабл-чекнати, трябва да бъдат проверени със сигурност. Това е света, в който живеем. Това е, би го приличил на управляване на автомобил. Караш си колата, имаш светофари, имаш знаци, трябва да внимаваш, имаш пешеходни пътеки. Не можеш да се качиш на автомобила и дай да джаста праста, аз щях да бъда половин час по-рано тук, ако беше. Кои са обаче знаците? Ние с господин Дескалов само преди минути си говорихме за това, което е записано и в Конституцията. Всеки може да пише свободно да изразява своето мнение, но там много ясно е казано, ако не накърнява достойнството на другия. И тук в полето на пиар стратегиите, това политическа немощ ли е да използваш и да се опиташ да дискредитираш опонента си, за да можеш ти да изпъкнеш? А и ние като че ли не видяхме много големи дебати между партньорите, повече нападки. Това е похват, който се ползва дори когато нямаш социални медии, имаш само вестници. Сега, разбира се, засилва. Не знам дали е комуникационна или пиар немощ. Лично аз не видях кой знае какви гениални хрумвания по време на тази и на миналите предизборни кампании. Смятам, че политическия маркетинг е в гигантска криза, поне в България. Но това е тема за друго предаване, което сигурно ще направим след 9 юни.
По-скоро ми се струва, че някак си самия факт, че изведнъж тези всички хора станаха издатели, защото характеристиката на един издател е да притежава медия. И те не го, въобще не го съзнават това нещо. И като пият две ръки вечерта и сядат зад монитора и си мислят, че това е тяхната територия. Вие много знаете колко често някой казва, защо пишеш на моята стена, това си е моята стена. Не, това не е само неговата. Това е публична медия, в която всеки може да коментира, или пък много хора казват, защо пишеш на английски, ние сме в България. Не, ние не сме в България. Ние сме в една световна платформа, която може бързо да превежда и предполага писането на език, който ти си пожелаеш. Да, ама къде е границата и знаците? Къде е знак стоп, ако използваме пътната терминология? Знака стоп е единствено и само в публичността и в верификацията на хората, които пишат. Няма никакъв друг начин. Лично аз смятам, че създаването на фалшиви новини би трябвало да бъде криминализирано. И го споделям това в много световни и международни форуми. Имам поддръжници от мои приятели от Финландия, от Скандинавия въобще, защото те са много стриктни в това отношение. Но нямам поддръжници, примерно, от моите колеги от Съединените щати или от Великобритания. А когато създаването на фалшиви новини се криминализира и когато всички профили са публични, тогава всичко ще дойде наред. Както караш колата, няма да има кой откъде да избяга. Да. Знае се кой е кара тази кола. Той подлежи на съответните санкции. И господин Даскалов, точно в този смисъл, имаме ли оръжие, с което да противодействаме на дезинформацията и на фалшивите новини? Имаме оръжие, да. Да, ще разгърна отговора си с един вид. Знаете ли кое е общото между кибертерористи и политика? Общото е, че основната стратегия и на двамата е да ловят шарани. Реално погледнато фишинга, това буквално като израз, това е кибератака, най-разпространената, честно казвам, срещу граждани, малък, среден бизнес, пък и за атака, която се използва, да речем, за разузнавателни служби, за проникване в държавна инфраструктура. На български това означава риболов. Буквално ловят рибки, като си изпращат, да речем, имейли, в които се казва много спешно, вие трябва да натиснете следния линк, защото до 24 часа ще ви затворим акаунта във Facebook, ако не потвърдите, нали, чрез натискане. И ти натискаш и след това зловреден софтуер влиза в твоя компютър. Защо го казвам това? Защото това ловене на шарани е първи вход в твоето лично пространство. Там се крадат твоите лични данни и в последствие могат да се използват за атака срещу теб или твоята компания, или най-малкото да се продадат на черния пазар. Оттам ти да подлежиш на десеторно, стократно повече подобен тип атаки. Защитата срещу подобен тип фишинг атаки е за остроното внимание. Нали? Да погледнем критично кой ни говори, кой ни изпраща съобщение, какво пише това съобщение преди да предприемем действие. Сега също нещо е изправно политиците, не, когато гледаме кой как ни говори. Но и в двата случая има по-тежки последствия, разбира се, конкретно през подобен тип фишинг атака, буквално преди броени часове, дължен съм да го кажа, макар и извън контекста, беше осъществена една най-големите кибератаки в съвременната история, глобална кибератака. Личните данни на, забележете, 560 милиона души по целия свят бяха уязвени. Беше атакуван един монополистичен глобален портал за регистрация на закупуване на билети, за концерти и други такива събития, включително да речем и моите лични данни, по този начин са били уязвени. Още се анализира какво точно е откраднато, но най-вероятно нашите пароли, нашите имейли. И ви давам пример. Сега, ако ти в този сайт си регистрирал със своята лична парола, която използваш на още 10 места или не дай си Божи в компанията за достъп до корпоративните активи, корпоративната поща, нали се сещате, че след това съставя парола в този портал, която вече е в ръцете на киберпрестъпника, той ще влезе и в твоята корпоративна мрежа. Могат да разбият всичко точно останало. Да. Да. Така че, нали, това е втория съвет, който приключвам със съветите, да не давам много акъл на хората. Но втория съвет е, когато така присъствате в виртуалното пространство, да, трябва да има самоличност, особено в социалните мрежи, да има верификация кой е, кой пише и така нататък, за да може той самия, разбира се, да бъде защитен. Много хора се опакват, хакнаха ми профила, не мога да си го
взема обратно, ама ти не можеш да докажеш, че той е бил твой. Тоест няма връзка между физическата, фактическа самоличност и виртуалната. Но отвъд тези самоличности, които искаме да задържим, тоест искаме да знае света, че ние стоим за този профил. Във всички други случаи, използвайте различни пароли. Не давайте повече данни от необходимото и така нататък и така нататък. Това са съветите за да се защитим от риболов от киберпрестъпниците, а от политиците, честно казано, може би също е същата политика на нулево доверие или zero trust, която е характерен израз в киберсвета, ще ме разберат. И понеже насочихте вниманието към думата доверие, господин Бехар, как да има доверие и от избирателите към политиците и към това, което получаваме като информация? Това са две различни територии, две различни, абсолютно различни територии, за които говорим. Фишинг, атаката, така или иначе по дефиниция, те са визирани от закона. Това е кражба, това са криминализирани прояви, те могат да бъдат преследвани. Другата тема или другата територия, за която говорим, това са обикновените лъжи. Или те също могат да бъдат, разбира се, по някакъв начин визирани от закона, когато срещу тебе има публикувана лъжлива информация и тя ти нанесе вреди. И то обикновено, това е целта всъщност на тази информация, по някакъв начин да ти навреди. Политиците, въобще не ги засягам тях. Защото те си, това е въпрос на избори. Нали? Те си обещават пред избори. След това няма абсолютно никакъв контрол. Говорили сме много пъти в това. И това сега добри лъжи ли са? Те казват, че ще направим това и не го правят. В крайна сметка сме излъгани. Но да, има ли добра лъжа в политиката? Не, няма добра лъжа. Или са по-скоро откровени лъжи? Лично аз смятам, че който лъжа може и да открадне. Даже със сигурност краде. Според мен политиката е наистина много отделна тема. Те не влизат, слава Богу, все още в нашите компютри, не крадат нашите данни или нашите пароли, или данни за кредитни карти. Но това са наистина различни територии. По-скоро аз визирам това, когато някой сподели лъжлива информация с цел да навреди на някого, или дори да не иска чак толкова целенасочено да навреди, обаче се опитва да си играе с компютъра като с някаква играчка, без някаква, може би, голям... Примерно, караш си колата, удреш се в един бордюр, нали, не си го направил нарочно това, загубил си за момент контрол над управлението, удариш в бордюр или в дърво или в някоя ограда, не си го направил умишлено. Обаче трябва да внимаваш да не го направиш. Ама в кампанията не видяхме ли нещо точно такова с едни записи, които били манипулирани, нарязани, монтирани, както е угодно, за да бъде дискредитиран опонента? Да, това е дискредитация. Смятам, че специално ако визираме кампанията, трябва вниманието да бъде насочено върху това дали е истина или не е истина, а не дали е публикувано или не е публикувано. Защото, в крайна сметка, политиците са публични личности. Те какво си говорят помежду си, това засяга милиони хора. Засяга тяхните избиратели, засяга тяхните мисли, тяхните подходи и желания. И би трябвало да бъдем съсредоточени върху това, дали това, което се говори истина, не е истина. Ако не е истина, има си служби, има си експерти, които могат да го проверят буквално за ден-два. Това още не е никаква чак толкова голяма философия. Ами да си бяха дали този запис, който идея, от която идея политическа партия, не визирам никой, да си го проверят, да кажат какво са си говорили. Ако... Да, но то стана практика да се записват, после да излизат тези записи в публичното пространство и да започват една серия от обяснения или пък обиди и обвинения никъм други. Знаете ли, аз смятам, че тези записи, може да би прозвучи леко еретично, но смятам, че тези записи би трябвало да бъдат достояние на обществото. Какво си говорят политиците помежду си, касае цялото общество, касае техните избиратели, касае това как ние засяга това, как ние ще се развиваме от тук нататък. И ако някой политик си говори някакви врели на кипели или говори за пари, за каквото иде, и не е нещо, което нас като избиратели ни устройва, ми по-добре да си го кажа публично. Не може да има при политиците скрити послания и публични послания. И пак в този смисъл, господин Даскалов, ако казваме, че социалните мрежи са мястото, където най-често попадаме на фалшиви новини или мястото, където най-често сме манипулирани, кои са тези групи от хора, които най-често могат да бъдат манипулируеми? Ами, вижте, в киберпространство, дигиталния свят е много, много опасно да смяташ, че си неуязвим. Очаквания отговори, това са хората, които нямат по-достатъчно богата киберкултура и така нататък, но самия факт, че ето да речем компанията Прима, която ви казах, е уязвена и 560 милиона
души по света са загубили, как да кажа, възможността да запазят своята лична информация непокътната, показва, че тази най-голяма компания в своя пазар също е звена, въпреки че там работят най-добрите специалисти. Така че от най-неподготвените до най-подготвените всеки може да бъде обект на атака. Тоест никой не е застрахован тук. Да, идеята, идеята е да направим работата на такова ще е по-трудна и той си каже, тук ще ми е по-трудно този човек сега да го подложа на социален инженеринг, я да атакувам, да речем, другия или другата компания. В този смисъл аз да си позволя да не се съглася, все пак, нали сме в диалог с господин Бехар. Има полезни лъжи, има добри лъжи и добри полезни лъжци. Наричат се етични хакери. Целта им е да те излъжат. Те има и физически етични хакери, има и виртуални, да проникнат в нечия инфраструктура, физическа или виртуална, с целите на лъжата, на манипулацията, измамата и след това ти дадат един доклад и да те обяснят как те са те измамили. Може би тия етични хакери от нашата индустрия киберсигурността, защото ние предлагаме така безвъзмездна услуга с европейско финансиране на бизнеса на гражданите, е добре да ги вкараме в политическия свят, да има едни етични политици лъжци, които вие да промотирате по време на кампанията, да излъжат 2, 3, 5, 10 хиляди души да гласуват за тях и след това да седнат в вашето студио и да разкажат те с какви средства са ги манипулирали и излагали да дадат своя глас за нещо, което примерно е пълна лъжа. Другия път така тези избиратели ще бъдат по-подготвени. Това би било много господин интерес. Бехар, в периода на кампания към финал сме на нашия разговор, когато виждаме атаки от опонентите, когато виждаме атаки между правителството, служебното и президент. Няма как да ми попитам за скандала от вчера. Служебният министър-председател и президент Румен Радов в така отново словесен огън. Това, което каза президент, аз категорично не съм заявявал никога, че България е взела решение за изпращане на войски в Украина. Нашите самозвани евроатлантици са страхливички и неспособни сами да вземат такова решение. Тези атаки в полето на кампания, дали са уместни сега да си ги говорим или можехме да изчакаме две седмици и тогава да си говорим кой е евроатлантик, кой не е евроатлантик и може ли това да повлияе на гласоподавателите? Смятам, че този тон не би трябвало да бъде използван от политиците, особено от господин президента, без значение кога е, дали е преди кампания или след кампания, когато иде. Не може да си говорим така с едно правителство и да си използват епитети, които, съжалявам, но просто аз бях изключително чуден вчера. Министър-председателя се държа много спокойно и много интелигентно, но тук не искам да давам никакви оценки. Езика на политиците, в крайна сметка, първо, трябва да бъде много уважителен, почтителен, дипломатичен, конкретен. И второ, ако имат нещо да си го казват, ами да си го кажат помежду си, а не чрез телевизиите. И не чрез камерите. Единия на едната страна в България, другия на другата страна в България. Те си говорят през камери и се обиждат. Това е изключително недопустимо. На предизборната кампания не виждам как ще повлияе. Единствено, някой може да каже, бе, мислех си да гласувам за Еди кой си, който президент, примерно президента, подкрепя. Няма да ходя да гласувам, защото гледа ги как си говорят. Че ние, хората вкъщи не си говорят така. Понякога се карат хората, нали, спът в едно легло, карат се това, но не си говорят по този начин. В този смисъл, господин Бахар, видяхте ли по време на тази предизборна кампания, тъй като вече отиваме към финала на кампанията, опити да се накарат хората да не гласуват и особено хората в периферията да бъдат отказани да гласуват с някакви действия или бездействия от страна на политиците? Дори да имало такива, не смятам, че са умишлени. Защото няма политическа сила, която да каже не гласувайте, защото еди кой си ще вземе повече гласове или защото не си струва. Обаче, тъй като всички знаем и деца казва и кученцата по улицата, вероятно го знаят, че тази кампания беше изключително вяла, изключително безхаберна. Нямаше силни послания, нямаше силни лидери, нямаше харизма, нямаше лидерски дебат, поне до днес, до вторник, мисля, че е днес. Точно така. Няма лидерски дебат, а изборите са в неделя. И би трябвало лидерите на политическите сили да седнат в това студио, в друго студио, да споделят своите стратегии, своите идеи. Политики. България е в криза, България е в икономическа криза, бих казал, политическа очевидно. Много е възможно да бъде и в ментална криза, и в безпътица, и да не знаем на къде отиваме. Моля лидерите да дойдат, да си кажат своите стратегии. Но това не се случи и това може да бъде предпоставка да няма избор. Много от гласоподавателите да си казват, ами ние не знаем за кого да гласуваме. Няма алтернатива, да. Ние не сме чули те какво искат да направят. Това е много жалко, разбира се. Надявам се на следващите избори, кой знае, може би да бъдат много скоро, да се случи нещо по-интересно и да се случи нещо по-хващащо, по-интригуващо,
всички нас като избиратели... Това го очакваме с всеки следващи избори и то така и не се случва в Спин Бехар. Тази тенденция върви нисходящо, за съжаление. Ще видим в неделя каква ще бъде, разбира се, активността на избирателите. Категорично смятам, че трябва да се гласува. По какъвто и да е начин. Трябва да се гласува, има избор. Не е да няма избор. И ние се присъединяваме към вашия призив. Много ви благодаря. Надяваме се хората да могат да вземат сами, информирани, своят избор и да направят винаги необходимата проверка. Това можем да направим като обобщение на нашия разговор, че винаги е добре да се проверява информацията, за да не останем излъгани. Тук извинете на колегите от специалисти по киберсигурност. Вероятно трябва да се възложи да направят един софтуер, който да следи обещанията на политиците и тяхното изпълнение. Дали, това би трябвало да е добра идея за разработка. Да. Супер лесна работа. Хубав финал на разговора. Ни благодарим ви много за това гостуване.